Здравейте, аз съм Антон Груев, вие сте с предаването на Bloomberg TV България Футуризъм. В днешния епизод основната ни тема ще бъде водата. Знаете, всяка седмица по това време дискутираме фундаментални теми за живота на хората след 5, 10 или 50 години. Днес мой гост е Емил Бурнаски. Той е професор по изчислителна хидрология и хидравлика от Институт за изследване на климата, атмосферата и водите при Българска академия на науките. С него ще си говори за недостига на вода. Колко сериозен е този проблем? Какви мерки предприемат страните, за да го избегнат? Между кои държави биха могли да избухнат конфликти за достъпа до вода? Преди разговор обаче, няколко водещи теми от света на науката. Учени са постигнали проби в лечението на рак. Екип от Калифорнийския университет в Сан-Франциско е използвал мутации от ракови клетки, за да създаде те клетки, които са над 100 пъти по-силни срещу рака. Терапията с модифицирани те клетки обаче има сериозни ограничения. Тя може да предизвика странични ефекти или да спре да действа, а при 90% от раковите заболявания изобщо няма ефект. Сега учените може би са намерили начин да заобиколят тези ограничения, като са взели назаем няколко трика от самия рак. Проучвайки мутациите в злокачествените те клетки, които причиняват лимфом, те се спират на една от тях, която придава изключителна сила на конструираните те клетки. Екипът е вкарал ген за тази уникална мутация в нормални човешки те клетки, което увеличило способността им да убиват ракови клетки. Те са успели да ограничат растежа на туморите в продължение на много месеци, без да показват признаци на токсичност. Новият подход се е оказал ефикасен срещу тумори по кожата, белия дроб и стомаха при мишки и екипът вече започнал работа по тестването на този нов подход и върху хора. Учени са създали органичен катод за батерии. Химици от Масачузетския технологичен институт са разработили катодна органична основа за литиево-ионни батерии, който предлага устойчива алтернатива на кобалта. Скъпи проблеми за околната среда метал използва много батерии за електрически превозни средства. Изследването им показва, че този иновативен материал съответства на характеристиките на кобалта по отношение на проводимостта и капацитета за съхранение, но позволява по-бързо зареждане. Материалът се отличава с стабилност и неразтворимост, които са от решаващо значение за дълготрайната работа на батериите. Пълнители като целулоза и каучук допълнително подобряват стабилността и прилепването към компонентите на батерията, без да се жертва капацитета за съхранение. Благодарение на лесно достъпните материали и рентабилното производство, този пробив предлага обещаващо решение за устойчиво производство на батерии за електрически превозни средства. След като Lamborghini лицензира патента, екипът продължава да проучва алтернативи като батерии на натриева или магнезиева основа с цел по-нататъчно намаляване на разходите и въздействието върху околната среда. Надеждата за откриване на извънземен живот в нашата слънчева система беше помрачена от последните открития, според които най-голямата луна на Сатурн, Титан, вероятно е пуста. Астробиологът от Университета на Западна Онтарио Катрин Нейш смята, че това откритие прави учените по-малко оптимистични за откриването на форми на живот в близост до Земята. Атмосферата на Титан е богата на метан, а под покритата след повърхност има океани, поради което учените считаха, че там е възможно да има живот. Изследванията показват, че потокът от органични молекули в океана на Титан е недостатъчен за поддържане на живот. Въпреки богатата си на органични вещества среда, планетата може би не разполага с необходимия въглероден цикъл, за да поддържа биосфера. Това оспорва предишни предположения и навежда на мисълта, че дори най-богата на органични вещества Луна в Слънчевата система може да не приютява живот. Учени са използвали технологията за редактиране на гени CRISPR, за да разработят прасета, устойчиви на свинския репродуктивен и респираторен синдром, или така наречената болест на сините уши. Това е заболяване, което причинява репродуктивна недостатъчност, висока смъртност и струва на фермерите милиарди долари годишно. Новият метод прецизно променя ДНК-то, отговорно за прикрепването на вируса, като по този начин се получава имунитет на прасетата срещу болестта. Същевременно се запазва нормалната физиология на индивида. Този напредък обещава да укрепи здравето на животните, да ограничи отпадъците, да намали разходите и да сведе до минимум зависимостта от антибиотици в земеделските практики.
По-късно в предаването ще се върнем към някои от тези теми, а сега е време за разговор с професор Емил Бурнаски за бъдещето на водата. Здравейте, благодаря, че сте тук. Здравейте, поздрави на вашите зрители. Благодаря ви. Нека да започнем с едно кратко въведение в проблемите, свързани с цикъла на водата и като цяло валежните цикли на Земята. И няколко думи за нашия институт. Ние провеждаме комплексни изследвания, интердисциплинарни изследвания и сме акредитирани в системата Климат, атмосфера и води. Провеждаме също обучение на докторанти, като Българска академия на науките разчита на научни изследвания, доказателства, а не на Google или на социалните мрежи. Вие ми питате за проблемите с водите. Една от темите ни в действително на нашия институт е проучване на водите и водните ресурси на страната. Така че действително човечеството се спира така пред една, може да се каже, проблем с недостига на вода в една увеличаваща се популация на населението на Земята. Кои са основните причини за този недостиг, сред които вероятно замърсяване, индустриализация, какво друго? Причините за недостига на вода са комплексни, не са само от една страна. От една страна имаме природни фактори, които променят климата, към затопляне на климата, паралелно с това и антропогенни фактори за климата, и всичко това влияе и върху водата. А водният ресурс е най-уязвим, едно от най-уязвимите ресурси на планетата. Тук виждаме Световния океан и може да един кратък анализ да споменем, че разпределение на водата виждаме в момента. Но Световният океан заема 70% от повърхността на планетата, 30% е на сушата, като 39% е в Северното полукълбо, 19% в Южното полукълбо. Много важен е оттока, който се получава при дъждовете. Значи водните ресурси се формират от водните капки, от дъжда. Има отточни области, които основните точно области са към на реките, към океаните и моретата, които са свързани. 78% от територията е от външна отточна област. Но има и вътрешна отточна област, където реките се втичат в затворени територии на сушата и там има съответни езера, или както Каспийско море. Наличната вода, на следващия сайт ще видим, на Земята е от порядък 1370 милиона кубически метра вода. Предишния слайд. Да, сега колегите ще го покажат. Да. След междинния. И основно водата се... Основно водата е в океана, 97%, но това е много важно, защото в океана е основният фактор за формиране на климата и на живота на планетата. Поема слънчевата енергия, среда е за много животински организми, храна, така че той определя водните течения, те определят основно състоянието на климата. От прясната сладка вода е само 3% от наличната вода на планетата. И тук виждаме тази част сладка вода. Но, за съжаление, достъпната вода за човечеството е един малък процент от тази прясна вода. Защото голямата част, основната е в ледниците, в достъпната е пък основната е в езера, в повърхностната вода, в подземна почвена влажност, и само 1% се оказва в реките от тази налична вода, която е лесно достъпна за консумация от хората. Променя ли се кръговратът на водата и какви са причините за това? Защо се говори за недостиг на вода? Да. Накратко да се спрем на кръговрата на водата, тъй като това е важно. Оказва се, че има два малък кръг, малък кръговрат на водата и голям кръговрат на водата. А,
изпарението над океана и валежа над океана формира малък кръговрат на водата. Всяка година над океана се изпаряват, като изпарението над океана е по-голямо, отколкото валежите над океана. Компенсира се с притока от реките. Докато големия кръговрат на водата е над сушата. Там е обратното. Повече се изпарява по-малко, повече се изпарява по-малко пада вода, да. При което повече пада вода, която и попива в почвата, а другата се изпарява. Реките се оттичат съответно в моретата и океаните. Двата кръга, малкият кръг, който е над океаните, и големия кръг над сушата, показани тук, на практика са свързани. Те са свързани. Примерно, реките се оттичат в моретата и океаните, или съответно в затворените области, и съответно изпарената вода в формата на водни катки, облаците се пренасят между сушата и океана. Транспорт има между двете системи, двата кръга. На практика не можем да кажем, което е интересно, което се изучава, не можем да кажем, че този кръговрат на водата в тези два цикъла е непостоянен. Оказва се, че може да се повлияе от климата и от температурата, която имаме на Земята. Например, с повишаването на температурата, изпарението над повърхността се увеличава. Следователно, водните пари в облаците са повече и дъждовете ще бъдат по-интензивни, по-големи дъждове и по-често ще се случват. Тоест, този оборот, кръговрат на водата се засилва. Зависимо от това, коя територия, в зоните, където е по-сухо, където по-лесно се повишава температурата, там цикъла се увеличава. Така че имаме такава зависимост за влияние на температурата и изменението на температурата, която се забелязва през последните години у нас, към промените и в този воден цикъл, воден кръговрат. Как влияе върху това човешката дейност и до какви промени, до какви са ефектите от тази човешка дейност? В предварителен разговор говорихме за ситуации като Аралско море и отдръпването на Мъртво море. Разкажете ни повече за тези ефекти от човешката дейност. Човека влияе. Оказва се, че освен, че има естествени процеси на промени, на изменение на климата, които са дългосрочни, с милиони години, но и човека повлиява със своята си дейност, най-вече с въглеродния диоксид, с това замърсяване, парников ефект, който се получава. И това променя, това повлиява върху климата. И това води до недостиг и промени на разпределението на водните ресурси на планета, зависимост от различните точки на земната повърхност. Вие питате за какви ефекти има от това нещо. Намалените водни ресурси примерно в Азия, в Средна Азия, Казахстан, водят до намаляване и сгубене на Аралско море. Така че това е един пример, където човешката дейност чрез въвеждане на технологии за използване на реките за отглеждане на памук, за развиване на интензивна селскостопанска дейност и за отклоняване на води от реките, водят до намаляване на водата на Аралско море, и то почти се губи. Може да покажем и такива картинки на промените на Аралско море. След малко ще се върнем към тези промени, а сега прекъсваме разговора в студиото, за да покажем как учените са успели да картографират атмосферните реки.
Изследователи в сферата на атмосферните науки са направили революционно постижение, като успешно са картографирали сложните течения от влага, наричани атмосферни реки, които текат през небето. Това представлява значителен скок наред с разбирането ни за динамиката на атмосферата. Гъстите потоци от влага преминават през горните слоеве на атмосферата, подобно на водните реки на повърхността на Земята, но са много по-трудни за засичане. Тези атмосферни реки често породени от циклони, играят решаваща роля в определянето на разпределението на интензивните валежи по света, но наблюдението им остава предизвикателство поради неуловимия им характер. Изследователският екип под ръководството на уважавания атмосферен учен Вейминг Ма от Калифорнийския университет е разработил новаторска методология, използвайки съвременни сателитни данни на НАСА и триизмерни модели на ветровете. Те проследяват изпълнените с влага потоци в реално време, което ще ни даде безпрецедентна информация за тяхното поведение и въздействие. Резултатите от това проучване хвърлят нова светлина върху дълбокото влияние на атмосферните реки върху глобалните модели на валежите, особено в региони като САЩ, Европа и Източна Азия. Освен това, проучването разкрива значителните последици от тези небесни реки за метеорологичните опасности и променливостта на морския лед, подчертавайки значението им в по-широк контекст на изследванията на изменението на климата. Изследването също така е установило несъответствия в преходните модели, подчертавайки необходимостта от по-точни представения на атмосферните процеси. Това новаторско постижение открива нови пътища за подобряване на прогнозите за времето, моделирането на климата и цялостното ни разбиране на сложните взаимодействия в земната атмосфера. Учените продължават да усъвършенстват методите си и да разширяват изследователските си усилия. И картографирането на атмосферните реки обещава корено да промени способността ни да предсказваме и смекчаваме въздействието на екстремните метеорологични явления и променливостта на климата в бъдеще. Професор Бурнаски, как това откритие ще се отрази на проучването на проблемите с водата и тяхното бъдеще? Действително, атмосферните реки съществуват в природата. Това е връзката между океана, чрез областта между океана и сушата, както и реките от сушата към океана, тази връзка. Но сега интересно е, че са успели да измерят, да моделират, да визуализират тези атмосферни реки. Така че малкият кръг, който е кръговрат на водата, който е над океаните, и големия кръг, който е над сушата, взаимно си се свързват, влияят и са взаимно зависими именно чрез тези атмосферни реки и чрез реките, които са на практика на сушата, и подземните води, разбира се. Така че това е важно така открити, и в тази насока се работи, за да може да се оценят, да се водните ресурси на страната. На целия свят. На планетата Земя. Да поговорим малко за решенията, с които разполагат с хората за борба с този недостиг, недостига на вода. Действително, хората, един подход е да бъдат информирани за какво предстои, че има така недостиг на вода от това, че населението се увеличава, популацията расте, мегаградове. И подходите с единия подход е самите хора да осъзнаят, че трябва да икономисват вода. Да, всяка капка да пазят. Това е единия подход. Другия подход е да направим такава среда, че да поема и да задържа вода. Реките да си възстановят реалния курс, както преди са меандрирани. Много от реките са канализирани, и даже ние имаме тук примери, мога да дам за нашия институт. Разработихме един проект за възстановяване качеството на водите в притоците на река Дунав, и там направихме предложение да се възстановят меандрирането, старото корито на река Росица, приток на река Янтра, край Горна Оряховица, което би позволило реката да меандрира, да задържа вода. След това възстановяване на влажните зони. Много важно, защото те могат да филтрират вода, да задържат вода и да пречистят вода. Това са екосистемни услуги, които ни дават тези територии. Друг подход е
търсене на ресурси чрез обесоляване на столена на морска вода. И Израел и много други страни са разработили технологии, които са за съжаление доста трудоемки, доста енергоемки и доста скъпи, за да са за обесоляване. За прилагане. Между прочим, тук се вижда сега на слайдовете територията на Янтра край Горна Оряховица и територията, където предлагаме да се възстанови старото корито на река Русица. В този дух учените работят, търсят решение и заедно с общностите. Сега в нашия институт има проект за възстановяване на заливните равнини и на територии в територията на река Дунав. Голям проект. Да поговорим малко и за конфликтите по света, които биха могли да назреят. Знаем, че има няколко точки, където конфликтът е доста по-близо, отколкото в други. Кажете ни малко за тях. Действително, трансгранични води са така спорни територии, кой да ползва и как да ползва горно и долно течение или където границата минава по една от реките, по водното тяло. И напоследък възникват така и се говори за възможности дори за войни във връзка с водата. Примери са, Турция построи на река Ефрат голям язовир и отнема част от водите, които реката Ефрат отива в Сирия и след това в Ирак. И така има определени напрежения в тези долни страни от намаления приток от Ефрат. Също аналогично е за река Нил с големия язовир, който успяха да построят Етиопия и съответно се договарят сега с Египет за това как да се ползват водите, колко да се съхраняват, как да се договоря за използване на тези води. Между прочим, оказва се, че водата на практика е, дори може да се плаща. Тя е един вид специална стока. Между прочим, тя е едно природно богатство, което ние трябва да ползваме, но като дойде до чешмата до вкъщи, тя става стока и ние плащаме. Така че тези конфликти трябва да се стига до съответни решения чрез споразумение и договори между съседните страни. Мога да дам примери с България. Наши две големи реки, река Места и Доспат, текат от България към Гърция и се вливат в Егейско море. Като на река Места в гръцка територия са построени язовири и за електропроизводство. И това е, може да се каже, един от много голям язовир. 34 км е дълъг по дължината на реката в гръцка територия за производство на електроенергия, заедно с помпено акумулираща станция. И те, гърците, непрекъснато така се интересуват от доставяне на цялата вода от река Места за нуждите на Гърция за електропроизводство, но същевременно България се нуждае от тази ценна вода, защото река Места е високо, общо взето високо планинска, около 390 метра е на границата морското ниво на реката и ние бихме могли да използваме тази вода, прясна, планинска, хубава вода, така че тук е нужно договаряне, като има едно споразумение за използване на 29% от водите, което изтича през 2031 година и България и българските политици трябва да мислят как да се решат този проблем. А има ли глобален орган, който урежда такива проблеми, като между Етиопия, Судан, Турция, България и Гърция дори? Организацията Глобално партньорство за водите, тя е така международна, работи за решаване и за подпомагане на решаването на проблемите с трансграничните води и реки. Правят се съответни обучителни семинари, подсказват се какви договори, споразумения могат да се включат, как да се договарят, как да се решават конфликтите и как на практиката се договарят страните, за да мирно използване на водите, защото вие знаете, че водата не търпи граници. Тя
ние си, хората и държавите си създават граници, не че водата е свободна и няма граници за нея. Така че се работи в това направление и включително и ние, нашата страна, трябва да мислим в това направление. А какви са бъдещите тенденции? Как би света би могъл да реши недостига на вода? Науката се опитва да проучва първо да има мониторинг на водата и вече почти живеем в един век на много данни. Всичко постоянно се измерва количеството от валежите и климатичните, вие знаете, климатични синоптични станции има по територия по цялата Земя, събират се данни. След това се правят съответни модели, за да се оцени водния ресурс, да се анализира. Нашия институт работи по национална научна програма опазване на околната среда и намаляване на риска от природни бедствия и работим по проблема за водните ресурси и водните баланси на страната. Така че в тази насока учените разработват съответни модели, за да оценят водните ресурси, да предсказват водния баланс, какво може да се случи и съответно да се предлагат системи, примерно за ранно предупреждение, къде ще има силни валежи или наводнения, речни наводнения. Даже ние вече имаме на река Арда такава система, работеща система в реално време, която предсказва къде може да се, кога ще се получи наводнение. Така че в тази насока се работи в такъв дух, че се опитват да се направят такива системи, с които да се подпомага оценката и опазването на водите. Много ви благодаря. Надявам се наистина следващите конфликти да не са свързани с недостига на вода. Да, всичко зависи от хората, от как ще се споразумеят и как ще решат тези проблеми, разбира се. Благодаря ви. А ние се връщаме към новината от началото на предаването. Учени са създали прасета, имунизирани срещу болестта на силните уши, които скоро ще бъдат одобрени от регулаторите. Учените са използвали технологията за редактиране на гени CRISPR, за да разработят прасета, устойчиви на свинския репродуктивен и респираторен синдром, така наречената болест на сините уши. Това е широко разпространено заболяване, което причинява репродуктивна недостатъчност и висока смъртност и струва на фермерите милиарди долари годишно. До сега имаше ваксини срещу заболяването, но те предлагат облекчение, докато CRISPR представя революционно решение. Този метод прецизно променя ДНК-то, отговорно за прикрепването на вируса, като по този начин се получава имунитет на прасетата срещу болестта. Същевременно се запазва нормалната физиология на индивида. Този напредък обещава да укрепи здравето на животните, да ограничи отпадъците, да намали разходите и да сведе до минимум зависимостта от антибиотици в земеделските практики. Едно от предизвикателствата в този сектор е мозаицизма, при който редактираните гени се проявяват непоследователно в различни клетки. В очакване на одобрение от регулаторни органи, тези генетично модифицирани прасета скоро могат да бъдат достъпни за търговска употреба. Вероятно първоначално като източник на генетичен материал, а не като живи животни. Критиците предупреждават, че не трябва да се разчита прекалено само на генно редактиране. Те се застъпват за по-широки промени в интензивните селскостопански практики, за да се намалят бъдещи заплахи от патогени. И подчертават, че досегашните методи на отглеждане улесняват разпространението и еволюцията на животинските вируси. Освен това се подчертава необходимостта от устойчиви земеделски практики наред с генетичните интервенции, за да се осигури трайна жизнеспособност на селското стопанство. Разработването на резистентни към болестта на сините уши свине е огромна стъпка в селскостопанската биотехнология, която решава критично предизвикателство в свиневъдството и създава прецедент за справяне с други болести на добитъка. В същото време е изключително важно да се подхожда разумно към генетичните интервенции, като се вземат предвид по-широки земеделски практики за цялостно управление на болестта на сините уши и устойчивото земеделие. Това беше всичко за този епизод на Футуризъм. Гледайте ни следващия четвъртък от 21 часа по Бумбър ТВ България.